някакъв кабел. Защо скапаният ми стол е през всички кабели? Преявам мишката и микрофона и слушалките. 5 метрови кабели скапани. Що в играта няма звук, бе? Какво стана и то се разкърца майка ти да иба? Абе, скарва ми се кабела от скапания компютър, затова нямам звук от слушалките, майка ма. Добре сте ми дошли на втора част на Sekiro, гайс. Продължаваме напред. О, с F. Цъкам F и нищо не става. Опа. Майко, графиките са много готини, между другото. Като за моят тостер става. Един вид чекпоинт. Добре. Он там трябва да го пребива сигурно, да. Айде да го поркаме. Цак. Цак. То ми фура някакви лайна. Лягай. Ох, много е цъка май. Парички. Дропна ли ми нещо? Охо, дропна, дай ги, бе. Дай мангизите, бе. Как да ги взема? Не прочетох как се взимат. Или то не може да се вземе. А то? Ало! Митко! Оп! Лека бълък. Горе ми даде някакви точки. Чак там. Бам! Не! Охо! То с пушка лудя! Лудя си има пушле. Добре. Оп! Това какво е? Айтъм. Супер. Не те знам за какво ми е. Опа! Лека бълък. Чайте да пинем едно. Кво? Те са двама! Space or Shift. Когато ме свалят долу, Space or Shift. Ето, ясно. Добре, разбра го. Цак. Лягай. Само това отгоре да не ме застреля. Лягай. Не ми стреля тук отгоре, мамка ти гадно. Къде? Чакай, пес! Учи му плаш. Чекпоинт? Да. И ако ресна, хилвам се, запаметих се, всичко е така. Все още няма такива парички, не мога да разбера откъде се взимат. Изпуснах, не че го изпуснах, просто скоро скипнах онова и не разбрах за парите, как става. Много песове. Ох. Чичо Митко мъртъв. И вие песове сега трябва да мърете. Гадни вълци не докупи. Не бе! Айде! Мога ли да им доджам атаките на тия вълци? Че не разбрах с кой бутон. Ако не спаме всички бутони. Излизат някакви монетки отгоре. Знам, че нямам хил. Разбрах го. Както и да е. Да си вземе това. Мап нещо няма ли? Аз нямам никаква идея на къде вървя. Добре, просто караме напред. Тук горе може да се качим. Може? Айде. Хорец, има ли нещо? Отпред! Дебеля! Дебеля! Чакай, добре. Откърти ми забите. Умрях. Какви сте пичо, бе? Какво?
използвах ли нещо? Ехе, жената, гледай го. Той се бронира от всекъде. Какво стана? Не. Значи трябва да бегам от този символ. Бягай бе. Да, то ми откърти тук. Ставай. Аха, ето, добре. Така, ела ми бе. О, не, трябва да избягам. Ой. Колко хелт има този лудя? Моля. Значи 3 живота и му би адски малко демидж. О, не, отса трябваше да бягам. Какво стана? Но добре, не мога да се разторна. Да, ето мога. Какво стана, че ми така май живяхме, а? Не! Не! Не си посмял. Чича Митка, не! Стига бе! Аз съм. Не бе, играй, не бе. Добре. Няма се спамвам, по-добре да умра. По-добре да умра. Как докато го бият, той ма бие и той, бе? Каква е тази игра? Да, мен ще ма бият и аз ще съда, няма се пазя и аз се бия. Ето как са се взимали, какъв съм тъп. Аз не съм тъп, просто като скип, така става. Не! Защо? Вие сте гадни хомосексуалисти в униформи, как не ви е срам? По-скоро не в униформи, ами в брони. Вашата майка гадна, недоклатена. What? Моля, как го направих това, бе? Сега ако не те убия някога. Гадни на Шимури Нагазаки. Защо? Не си познал? Не? Айде бе! Разбори си главата като Кенче! Некви семена ми дай тука. Бебал си семената, дай си парите. И сега като няма хелт, какво правим? Като няма хелт, че какво правим? Няма никаква ската. Устроявам да се съжива и да продължа надолу. Раз трябва да продължа на там. Въпреки че тук има доста работи, които още не съм. Като тази жена. Мъж, опа. Не жена. Не мога да разпоря тази бабка просто и да не се занимава с глупости. Не ме пипай. Даде ми топки. Нагоре. Я видим какво тук. Его то помпестия. Там са 3. Тук няма никой, нали? Изгубиха ме. Супер. Мога ли да скоча на това, на веждите и да му... Можеха, ама... Цак. Играем тактично. Тактично. Никой не знае къде съм. Той дойде, бе. Ей, пирошан. Как се зазна най-гадно в гръб? То дебеля, бате. Правим го. Нищо не правя, нищо не му правя. Не, страх ме. Не искам да умирам след като не го прибих. Не. Махайте се. Махайте се от мен. Без пушки. Мамка ви! Какво стана тука? Базуки се разиграват. Вземи ли кюто? О, не, аз съм стъкнат. Ще ми стъкнете на работа. Чуйка бомба! Бомбастик!
То ми откърти забите, брат. Коста набре. Стига стреля с това, бе. Ха! Дагай! Даде ми да шмъркам прах. Да знаеш кога. Пари имаш ли, бе, бедняк? Супер. Какво е това? Чекпоинт няма ли нещо? Ала, бала. Ти моля да ги остана на место. Къде се чува това, бе? О, то чечняк изглежда потен. Едва ли си толкова потен? Не, ти си от ти обикновени. Аз съм ретард. Да. Сега ще ме върне при Фродо, брат. Айде, бе! Айде на дебеля, бе! Мама ти скапана. Я па то, гледай, чакай, бе, Робин Худ. Добре, сега си дайте парите, момци. Убих всички! Айде, бе, как не ме ги убия, бе? Цак. О, натам има чекпоинт. Само трябва да убия Вълчан. Перушан, извинявам се. Как да стигна до там, бе, Check on the point. Point on the check. И се хилна. Супер съм. Сега направо мога да им правят разтрас отзад на тия хомосексуалисти, нали? Ако се засила и скоча... Нет, направи го, бе. Айде, не ми се прина много добър, бе. Айде, добре, дай. Айде, бе. Какво е това чудовище? О, не, всеки момент имам чувство, че ще... Да, защо ли си знае, че така ще стане? Степ додж. О, не, бами майка. Снима, бе! Помяр! Какво правиш, бе? Дибел. Много ми е изи. Дибел. О, колко хилът има той? Какво направи? Дибел. Нали ти лошо? Не, на мен да. Джон Сина. Джон Сцената. Какво ти стана, бе? Леко. Леко, че ми стана лошо. Ара, бе! О, я да ти еба с майката на тебе. Какво направи, бе, Вудко? Аз се стъкнах. Айде. О, то мяза на Титанов, так он Тайтан, между другото. Кой да използвам въженцето? Ще го използвам. Цак. Много.
Стоем. Она хилърката. Там има някакъв пич. Я да видим какво е това. Дали ще хилват? Как се смениха? Ето. Ето да. Супер. Това не знам какво е. Фърнам по друг... да, глупости. Камикадзе! То трябва му пръснат първи шушонката. Айде бе, яре бийте се бе, всички са някакви гадни жени. Или са поркаме. Не! Нашимури! Писна ми от Нашимуровци, чайте сега. Ела бе! Само не ми играете 3 в 1 и да ми стреляте отстрани като гадни педалчета, разбирате ли? Леко се превъзбуди моето момче. Нормално сякаш ме видиш, малко по-стегна, тук в това горе. Къде отидохме? Добре, така става. Кое е това е? То е Елден. То дойде тука бе. Нямаше нужда. Специално за мен. Чакайте бе. Чакайте да ви обера пачките. То пич. Позди тук рандом, така неадекватно гаден. Дебел си! Фак. Внимателно, моето момченце! Пътник! Гей! Респаунах се! Мамия! Да. Аз мога да се върна и аз майка ти шеба сега. Тая игра нормална ли е, бе? Погледнете какво ми прави лудя! Даже и път не мога да направят, не мога да го покажат откъде е. И какво прави? Майко, какъв съм тъп! Това въобще не занимава с него горе. Майко, колко съм тъп! Леле! Маумник! Неземен. Много съм тъп, честно. Да, съм в пещерата на Баба Яга. What the f***? Holy! Уаа! Не! Леле! Изкара ми акъла! Как трябва да се бия с това нещо, бе? Не, твърдо... Пак си минах през кабелите, бе! Аз съм до тук. Не, твърдо много ще ми дойде. Какво е това гробище там? Надявам се клипа да ви хареса, абонирайте се. Може да изгледате другите ми простоти в канала. Няма съжалявате. Аз съм си простак и без това говоря по простоти, тъй че е забавно. Да, чувам се в следващия клип и чао от мен.